И поставям за Макси и днес ще играем Fortnite. Така, добра, днес ще играем Ranked Battle Royale, защото да взимаме плейсмент на цел. И ще се пробвам днес да взема Silver, поне за това видео. Така че хора, ако това видео ви хареса, дайте лайк, абонирайте канала с камбанката, да може YouTube да ви нотификира, когато имам ново видео. Така хора, днеска просто ще правим casual гейминг и ще всеки така хора. Сега, между другото, преди малко, преди да почна видеото, играх нормален батъл. И буквално бих се с някой, правих ми билд, файт, и буквално този спич имаше полюс файт, убих го и си го екстрактнах. И сега го имам. Хора, буквално ще ви го покажа, но направо не можа да си повярвам в очите. Буквално от тебе има злато в очите ми, буквално. Много яко беше, направо кеф. Много сега. И взех го и после изкефих много. То все пак полуспрайт е много рядко, най-рядкия спрайт в света в Fortnite без мутации. О, синя пък. И да, като цяло много се радвах. Не знам как да кажа какъв сме, защото в принцип съм тук за най-некъсната. Но сега може да ме съдбата да ми е доказал нещо, че не ми е толкова гаден късмета. Хора е и някаква емка. iPhone купи, а ресторан плати. Така хора, между другото, както виждате, си взех Ice Spice скина. Не можах да изсисна хора, то сме най-линии от най-добрите скина просто. Не е от някакви други причини, просто е много як скина и няма някакъв него. И просто ми е Dream скина и ми нямаше как да покажам скина. Така хора. Тук сега взимаме някакъв от тези тунели. И да. Боксакс, взема. Ще го взема. Все пак взема някакъв спрайт, за да мога да го максна. То няма чак да го макснем, но просто много ще го направим да го някакъв ще взема някакъв. Не, аз забравих, че съм в ранкет, то няма в ранкет спрайт, аз съм много тъп. Хора, отивам да вършам максна. Хора, май ще го използвам. Така хора. Мисля, че от тук от тези тунели ще излизам. Просто ще... Да. Тук ще влезем в туалетната за тези тунели. Хора има някъде се пият и ще я така. Отивам. Така хора, отиваме към екшена. Опа, мълче. Хората те забърт. Хора не знам какво правят, тя ма просто скривиш. И все пак съм брос, какво направя. Така хора. Направо не мога че това е ранчето. Преди годината има направо някакъв крак на Twitch ма наръчно и просто направо загубих заради него. Не знам за това. Иначе мога да продължа и някакъв път, като нямаше. Някакъв хора, винаги някой път губите и някой път печелите, какво направи. Така хора, тук имаме събили с някакъв Twitch. Много ме страх, защото има шанс да дойде. И да ме убие по най-тъпен начин. Само и за това ме страх. Хора, махам се от тук, направо не мога страх. Някъде се е скрил.
някъде тук е. Просто къде? По-фора остане до това. Няма да знам да добия за крика женичка. И мен по-само ме е страх да не ме избомби от някъде. Течко е по-добре да не го ръчкам. Добре да играем плейсмент, колкото умра. Какво тук ще вземе тези батони. И тук има някакъв чиз. И какво ще да падне? Хора, и тия... какво са бутуши за буст там на клякането, на слайдването. Но ма драго, че когато не мога да клетне. Например, ако правя някакъв нещо, например, седя в бокс и титулно да правя нещо, нали, някакво място за стъкло, например, просто едно квадратче на стената и просто по едно време клякам и просто плавно се слайдвам на някъде и ми дава локация. Само мислям за какво дразни, но е, че не е от най-хубавите моменти, които съм опитвал. Един от най-любимите моменти. Така, хора, тук има някакъв пич. Май ще ходя да бием, но не знам какво е това. Чум. Някакви геймстър. Те как слайдат отдат. Сега хора, тук някъде се бият. Долу са протъм, не са. Дед. Хора, че са пълни ботки. Просто, да. Не знам как не отиграем. Май хора ще... Да, не ще оставим. Май ще взема минута. Даже и 5. Оп, идеш там някъде. Дигър, съм дигър. Не знам защо било точно, но просто... Не, хора, няма да ни бяга така. Добре. Ама коронка. Да взема ли? Ай, ще взема. Защо пък да не я взема? Така. Да не вземам ли плакса на свете? Да. Така. И даже не мама. Трябваше май да вземам първо това. Да избия едно миниче и това. И хора, да. Тук някакво го убих. Лесничко. Хора, да. Чакайте, само да направя нещо. Тук сега някакъв пич да ми дойде, няма да се бърка. Все пак ми трябва киловете. Така ще търсим някой. Между другото, ако добре се справя с това, ще се събера за камера. И ще е много добре, защото мога да все пак да правя много работи. Чакай да че ми падна микрофон. Ще мога да си покажа лицето. То ви най-вероятно ми го знаете, ще все пак оставите ми видео. Може да носят му глола. Нали? Да. Тук има да се плати от тях. Че може да е. Да може да има нови... Добре.
вземем тези до медкит. Това ми трябва нови бутуши. Не знам, що го наричам бутуши, но бутуши ми. Така. Така хора на някъде да ходим, да надиедираме. Има още 12 човека, аз съм 6 кила. Хора, мисля такова да направим едно видео на... Не знам, на Among Us, пак, защото не съм правил давно. Трябва да направя едно видео на Among Us с моите приятели. Да. Тъй като просто мога и с братовчет ми да играя. Така че хора, очаквайте. Мисля, че следващото ми видео ще бъде с Among Us. Така че... Тук хора, защо е за Амазон, не знам, защото чух някакви да се бият. Защо? Мале хора, аз май трагично, трябваше да билде. Това беше хора най-големия ми фъмбъл в целия свят. Целия ми живот. О, мага хора. Не. Добре, поне съм бронз стрима, може да спечеля тази една игра. Наистина. Добре хора. Не можа да стигна, защото много дълго ще стане видеото. Или, последна игра. Последна игра, хора. Чакайте хора да вкаря това. Спрайт, по спрайта. Чакайте да излезе. Ето го хора. Много прекрасен спрайт. Да. Добре хора. Пускаме пак ранкета и почваме последна игра. Така хора, влизаме в последната ни игра. Къде ми е мишката? Моята мишка е disconnected. Сега е connected. Чакайте това да има. Така хора. Хора, кефи ли го вашето моето много комно? Айси, спайси. Whoa, hey yo, what the hell? Damn, this guy is very OG. И аз имам хора този скин на Lara Croft, да. И хора, да. Като цяло, да. Купи. Хора, забравям винаги да такова да дам благодаря на моя бъз драйвер. Хора, не, тук май няма казвам. Така, първия ни кил на играта. Втория ни кил на играта. Така, прекрасно 2 кила. Много добър старт за играта. Тук някакво мейбън, че не се падна. Но аз обичам повече страйкър по шотгъна.
Чакай, мале, този фичър на Fortnite е много понравен. Кърдълбан. Когато пробвам да избягам от някой, винаги трябва да заседна. Правя много мъдрат. Истина. Най-омразните ми работи в Fortnite. Какво? Помп шотгън. Слайка помп шотгън. Да. Добре, хора. Много добро. Като доста пари. Да. Така, телепортваме се до където ме изпрати. Той е телепортва. Да. Сега не знам къде да кажа. Хора, мозъчна парадния. Brain fart. Така хора. Ако някой може да едитва, ще ме научи ли как? И какво приложение да се изтегля, за да едитвам. Не знам, искам да си едитвам видеята, искам да пускам някакви... искам да си едитвам видеята, да правя много работи. Просто искам да се науча как. От днеска почвам да си едитвам видеята и да правя много добре, защото трябва. Защото това е key, това е буквално ключа за тазата на хора. Да хваля, третия кил. Хатрик. Хора, много обичам тази дай песен. Не спирам да пея. Малко е кринж, но... Така, хора. Ще търсим още. О, ево там някакъв. Да скрил за дърво. Хора, много съм крив. Нещо се добиха там. Оп, добиха го. Оп. Те отзад на сред. Супер. Трябва ми хора мувмент. В момента ми трябва доста мувмент. Хора, 5 кила. Як? Те, че са пълни ботки. Ами то хубаво, да. Мога да ранка по-бързо. Просто малко са по-скучни видеята. Когато имам някакъв пич, да ми попал на най-големия кривунда на света. Между другото, Custom Crosshair е оптис. Custom Crosshair е ни в най-полезните работи. Казвам, е много полезен. Хора, пълни ботки е казвам. Пълни ботки! От тук има мината. Между това, селф-ревайва някой път много добре. Работи, но някой път не. Не знам защо сами идея селф-ревайва. Но в ранкет има ли селф-ревайв? Някой те убие, за много пъш и се скрива на някой място. Така. То хора, яката го фулписнах. Ако някой може да го клипне. Да направи. Да. Така, хора.
Тук сега ще... Аз мисля да пуска на Денбор. 10 човека. Май видях някой? Не. Така хора. Беги там. Стилно залетила. Не, това няма да. Да. Така хора, не забравяйте добре за него. Понеже... Хора, това пистолет ми е най-любимото оръжие. Много любимо оръжие за мен. Така е най-любимото, но не е толкова. Не е много близко до любимото. В Battle Royale е Striker Pump, но в оригиналния Reload ми е Pump, ми е Striker. Това не знам. То, в принцип, Sharp-то от шота ли е или просто Pump шота? Просто според мисля, че е свързван на Sharp-то или Pump. Трябват ми Web Shooters. Той има ли в рамките Web Shooters? Ако някой не е използвал Web Shooter, това е от най-забавните работи. Аз бе хора почна говоря за Web Shooter. Чакай тук на локин. Тук ли? Да, има тук на бъдеща. Хора не мога да изхвам. Не. Да. Хората uzme тонна буквално. И хора дали си на Silver. Айде! Silver! Уху! Silver! 100%! Ще го взема. Все пак. 100%. Много добър. Така хора. Ако това видео ви е харесало, безплатно, дайте лайк, абонат. С камбанката YouTube да ви нотификира, когато имам много видео. Но ако не ви харесало, не е задължително. Хора, шегувам се, трябва да ви харесал, нали, да. Абонирайте за канала, дайте лайк, с камбанката, абонат, за да ви нотификира YouTube, когато имам много видео. И чао!